Здравейте хора, днес 24 часа за Крим от Джанан. Ето Джанан! Колко минути имаме да се скрием? Излагах, имате 5 минути да се скрием. Сега са Крим, ето е Алисия. Търсим де да се скрием. Давай, Алисия, давай, ма! Ай, Алисия, ма! Къде сама, Джан? Алисия! Хора, който се е пипнал Алисия или който се е пипнал тук първи, се е спасил. Сега ще броим до 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Да видим. Къде сама? Дай да видим къде е сега Алисия. Филипи! Хора, тук Джана нещо ще ми каже. Дай да видим какво иска. Да. Ще отидем в село надалече. Ти гониш! Ще видим как ще намерим. Ти гониш, ай! Тя е сестра ми Куко, да знаете. И ти си Филип, айде да вървим да се крие. Добре, хайде, ти гониш 30 секунди. Ама ти гониш. Добре, айде. Аз гоня. Хайде. Изчакай малко. Хайде, аз гоня. 3 секунди. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. А сега да намерим Алисия. Алисия! Ще се пипна! Не! Филип, сестра ми ще вари към чушмата. Алисия, отивай към чушмата. И сега тя ще вари към чушмата. Ние ще стреснем. Дайте. Ама аз не ходя на чушмата. Добре, ще... Сега аз броя до 30 трябва да намерим Алисия. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, айде. А сега да намерим Алисия. Тя не може да се... Не! Да! Всеки път бъде! Как си толкова добра? Кажи как? Приятели, аз се скрих! Там без той да ме видим, хора! Добре, приятели, аз съм с Филип тотинетката карам, той ми позволи. Стига сма. Сестра ми е много досадна. Ще направим видео, пък ще направим сега. Вампирите ще правим утре. Няма деца, покажи на хората. Ама може би утре няма да е, защото утре може би ще пътувам дейче. Ако няма, съжалявам, втори епизод, че е финала. Ако няма, много съжалявам, ама може би утре няма да пътувам и тъй, че с участието на Джинан. Специално участие, Вампирите от Велико Търново филмът. Съжалявам, че не го пусках днес. Майка ти! Приятели! Крия се от тях! Плюя се! Само аз за първи път го правя това нещо, хора! Глупаци долни мръзници, ей! Съжалявам за нейните думи, обаче тя е много живена в ролята си. А сега пак аз такова. Кажи на сестра да ме удряма. Аз ще ударя пък сестра ти. Бруя, тук го пак такова. Го пак такова. Айде, абе, нали иска да та путкам? Хайде, бре! Ще бъде айде готова. А сега да потърсим таз. Намерих да! Пуда мене! Той е път да се... Ти се пълна! Бибнах Алисия за първи път! Хора, сега Алисия гони
да видим какво ще стане.